Защо мъжете се чувстват самотни дори когато са във връзка? Много хора си мислят, че самотата означава да си сам, но има мъже, които се чувстват най-самотни, докато са във връзка. Мъжката самота рядко се вижда от жената. Тя е тиха и често остава неразбрана. Ето защо много мъже се чувстват самотни, дори когато имат партньор. И сега ще ви покажа кои са основните причини, поради които един мъж се чувства самотен. Аз съм Теодора Халачева и специално в тази връзка съм направила книжката "Изкуството да бъдем двама", която може да си свалите от моя акаунт в електронен вариант. На първо място, никой не пита мъжа как се чувства той наистина. От мъжа се очаква да е силен, да държи нещата под контрол, да не се оплаква. С времето той спира да споделя и остава сам със себе си. Чувства се ценен за това, което дава, а не за това, което е. Когато любовта е свързана основно с роли като осигуряване, решаване на проблеми, стабилност, мъжът започва да се усеща използван, а не обичан. Няма безопасно място за неговите емоции. Ако всеки път, когато се отвори, бива поправян, критикуван или омаловажаван, той се затваря и самотата се настанява вътре във връзката. Той не знае как да поиска близост по емоционален начин. Мъжете рядко са научени да казват: "Имам нужда да бъда чут, имам нужда от подкрепа". Затова нуждата остава неизказана. Усещат, че трябва винаги да е опората. Когато той е този, на когото всички се облягат, но той няма на кого да се облегне и на кого да разчита, вътрешната самота нараства. Присъства физически, но липсва емоционално. Той е там, но не е свързан. Не защото не обича, а защото не знае как да бъде видян. Мъжете не винаги се чувстват самотни, защото нямат партньор. Понякога се чувстват самотни, защото няма място за тяхната уязвимост. Самотата не е липса на човек до него, а е липса на емоционална връзка. Искрено се надявам това видео да ви е било полезно. Ако е така, споделете го.